Надявам се да съм в кадър. Fellas, I want sugar coated. I'm fucking lazy. И така щях да готвя сега. Си викам, ей, куршум, заек, 2, 1 и просто ще снимам. Backstory. Преди няколко дни, преди да взема заплата, бях много бедна. Нямаше много какво да ям. Но бях си взела някакви домати. И си мислих, окей, ама, колко при лука сложа доматите. Имах и моркови, и сложих и половин сварен морков. И после всичко го пюрирах с пасатора. И става много добро. И се замислих, окей, ама колко скрия още повече veggies. Защото, принципно, не съм много голям фен на готвените зеленчуци. Харесвам картофи, царевица, грах и до там. В смисъл да ги усещам в устата си и да ги дъвча, само тях. Всичко друго не. Не мерси. Но, ако е на пюре, мога да изложа мозъка си, особено ако после му сложа и месо на соса, и то просто ще е месо с сос и аз няма да знам какво има вътре, аз ще съм забравила вече. Кой ми си за тия неща? Not me. И да, колко просто сложа още много неща вътре. Big brain. И това ще правя сега. I'm fucking no, I'm just... Това е бич епизода, това е филър. Това не е истинското клипче, което исках да направя за тази година. Но може би е това, което заслужавате. Така, звездата на нашето шоу ще бъдат домати. Защото, крайна сметка е доматен сос. Тук имам 5 домата. Обичам моркови, когато са сурови. Мога да го гриза. Ама няма, защото не е обелен и е мръсен. Но пресни моркови, готвени моркови никога. Никога не съм харесвала. Още от едно време, като ям ориз с зеленчуци, с тези pre-made замразените миксове, дето са грах, царевица и моркови, винаги отделям морковите. Fuck you! След това нещо, което най-много мразя, са чушки. Никога не съм харесвала чушки. Но си викам, окей, тъй като са с още 10 неща, с подправки, пюрирани. Нищо няма. Даже не знам какви са. Просто пише чушки. Чушки червени. Ето! Нещо, което също обичам сурово, но не е готвено, е лук. Не обичам колко мек става, когато се изготви, но като е пюриран, нямам абсолютно никакъв проблем. Харесва ми вкуса на лука. Но за съжаление, трябва да бъде раздробен. Не знам колко ще ползвам, мисля, че само една глава. Да. Обичам гъби. Но не ги казах към зеленчуците, които обичам готвени, защото гъбите не са зеленчуци. Те са гъби. Кой е бил в трети клас биология? Точно така, аз. Печурки, бели, са половин килограм, не, 400 грама. Не знам дали ще ползвам целите, въпреки че те много шринкват, когато се сготвят, така че може и всички са направо. Плюс, че they taste good. Нещо, което се опитвам да не мразя, докато е сготвено, е чесъна, защото обожавам чесън. И тъй като знам, че sun-dried tomatoes са нещо много готино, реших да си взема един малък буркан, въпреки че никога преди не съм си взимала. Взех си най-бейсик от просто Kaufland марката, защото колко не ми харесат, съм дала 8 лева за хубавите, като има 2 лева от калфански. И някакви подправки, ама те са за пост. Отивам да мия и да режа, I guess.
Завърнах се. Много мразя да режа неща. Главно защото някаква причина решавам, че всичко трябва да е перфектно нарязано. Същия размер, на определен брой части. Примерно гъбите. Дългият ми става. Anyway. Това, което имам... лука. Малко плачкам. Домати 1133 грама. Много домати. Морков 213 грама. Гъби 397 грама. Червена чушка 101 грама. И лук 261 грама. И тук имам 8 скелетки чесън. Това, което ще направя първо е да си пусна да се стопли и да си сваря морковчетата, за да умекнат малко. Често казвам, бих започнала с гъбите. Не знам защо. Така го усещам. Ще си пусна котлона на 5. Морковите врят много добре. Ще ги намаля обаче, защото намаза. Трябва да помисля какви подправки ми се ползват. Нямам босилек. Дали нямам босилек? Не, няма да е тук. Пошпек. Попър, лечка, кайма, розмарин. Не, бахар, братка, мой бахар. Искам босилек. Моля те, отия вярна. Дай ми босилек. Bless me with the baby. Bless me with the leaf off of the tree on it. Пиле, нахар, мъждавоз. Дей сил. Джорджен. We lost. Аз ще направя соса. То си какво може да сложи? Не, филм. Не. Библейско да няма босилек. Защо забравих? Знам, че няма. Но за сметка на това има много ригъм. Но не е същото. Не е същото. Но ако няма босилек, това е живот без биричка. Плача от шибания лук. На здраве! Сложа няколко, 2, 3, 4, 5 чайни лъжички. Аз си падам по захтин също, но окей. Колкото за вкусно. So... мъжкам сен. Ще ги размърдам колкото малко поне да се покрият с не многото количество олио, което сложи. Ще им трябва сол. Също така ще сложи малко чесън, черен пипер. Стигам толкова. Надявам се. Какво ли ще сложа второ? Мисля лукът. Може би лукът. Чесъна не, защото чесъна много лесно изгаря. Доста хубаво започнаха да умекват. Отново си пускам абсорбатора и после да не използвам тези кадри в клипчето. I'm so fucking smart. Аз си върна на ниската. Бих казала, че доста добре се изпари водата вече. И мога да ги... Сега сме отново на All Duty. Сложа 5. Няма да слагам допълнително. И лука. Окей, ще чакам малко да се загрее. Окей. Не да пришпорвай. И сега чакаме
Окей, омръзна ми да го чакам този лук. Той е препържен и ми направи дъното на война. И после пак ще ми се казва, Никола, защо ти? Защо ти е такова? Защо ти е плюс на тенджата? Ой, братко, ми слухате. Shut the fuck up. Сега сложа последните две неща, които са морковите и чушките. Ще ги изготвя и ще ги махна. Ще сложа чесъна, ще сложа доматите, после ще сложа всичко друго и ще готви. Good, yes. Отворих малко прозореца, защото много задушно. Мога майката. Много топло. Сега отново олио. Слагам чушките. See you on the other side. Окей, както да е по-зле. Мисля сега да сложа чесъна с зехтин и си взимам гарлик преста от Ikea. Много бързо се браунва чесънът ми. А не чесъният ми. Само да кажа, че си мия ръцете. Няма значение. Слагам си доматите сега. Има доста течност от тях, но мисля, че много бързо ще успеем да я разкараме. Ще сложа няколко от тези сушените. Едно... 3. И сега се чудя дали пък да не сложа зеленчуков бульон, просто за малко за сол, за екстра вкус. Просто ще го сложа. И се надявам да се разтвори. И няма да слагам сол за сега, може би накрая, като всичко е пасирано, ще го пробвам. Плюс, нали, ще слагам и приправките отделно. Колко просто сложа всичко сега отново вътре, просто за да умекне още малко, докато се готвят заедно всички неща. Доколкото съм експериментирала сега с някакви неща да ги замразявам, мисля, че това, което правя сега, трябва да оцелее доста добре във фризера. Това, което сготвих, by the way, изглежда пократително зле. Изглежда като нещо, което не бих докоснала с 10 метрова пръчка. Но се чувствам добре, знаейки, че ще го пасирам. Да. Мисля, че enough is enough, you know? Окей, сега ще го сложа това тук. И ще го наведа. Ще го премеси малко насам, защото кутона е все още топъл и това кара сместа да експлодира. Така че това е It's a lesson for all of you. Не пасирайте това директно върху котлона. Мисля, че сме готови. Може да го хвана в ръка това и да покажа каква е консистенцията. Доста е гъсто, но в това няма нищо лошо. Това, което ще сложа в момента е риган. Но оптимално искаме да сложим и босиляк и риган. Следващото, което ще сложа, ще е лют червен пипер. Също и пушен червен пипер, защото самия пушен вкус, който има. Аз много му се кефя. Много си падам по люти неща. Ще добавим още малко черен пипер. И освен черния пипер, ще сложим бял пипер. И просто ще си разбъркам всичко много добре. О, всъщност трябва да го опитам, нали?
Окей. Опитал. Бих казала, че не усещам почти никой от зеленчуците, които добавих индивидуално, но цялото нещо има хубав вкус. Очевидно е сос. Аз харесвам сосове. Нали, може би доматите и чесъна и лука са най-силните нотки, но не са много overwhelming. Много е добре. Харесва ми. Сега ще отида за босилек. Ще изпусна пастата да се сготви и ще направя едно клипче как опитвам абсолютно всичко заедно. Окей. Хейтерите си мислят, че няма босилек, но всъщност има босилек. Така, в момента сме сложили вода да се топи, за да си сварим пастата. Също се сетих да си взема кимион. Така че освен босилек, ще сложи и кимион, защото според мен кимионът е най-голтът. Даже ето тук има сърчице само на кимиона, защото е най-добрата подправка. Подсолила съм си водата. Ще ползвам просто някакво ефтино бейсик гадно пане. Разбърквам си подправките в соса. Босилека и кимиона ги усещам. Golden with the sauce. Както казват децата днес. Аз не разбирам много. И с това идва моето кил да сложа 150 грама, може би. И не искаме да залепят, така че ще си ги поразбърквам в началото. И си взимам блока за останалите неща. Мисля на соса да му сложа следното. Това е телешка кайма, това е извара и това е кашкавал. Най-обикновено. И тъй като за соса ползвахме около 35 лъжици олио, мисля да не слагам олио, когато топля каймата, просто защото тя ще си пусне своята мазнина. Anyway. И сега просто си слагам малкото топче да си се сготви. Както то си знае за добре. By the way, fuck al dente pasta. All my homies hate al dente pasta. Какво значи al dente? Какво значи, брат, твърдо ми е несготвено в устата? Fuck that shit. Cook it. Cook it, брат. Да го духа колкото е мъжи. Брат, така е иначе отива в корема. Само няма да пресминам необработено тесто. Fuck that shit. На кайбата единствено бих добавила подправка за кайма. Просто защото е малко екстра флейвър, която ще получи. Спирам си пастата и тъй като каймата ми е доста добре сготвена вече, ще си гребна един чарбак. Ще го размеся хубаво с соса и докато всичко е хубаво топло, малко ще намаля и ще си настържа буквално супер малко кашкавал. Така че следващото нещо е извара. Просто ще си хвана една лъжичка, колкото хвана и бам в соса. No shot. Бях цъкнала да паузна видеото и всичко, което казах, май вече го няма. Както и да е, бях си отседила пенето, така че да остане, нали, някакво количество вода, която да се смеси хубаво с соса и да го направи един такъв хубав и сосов. Така че 2-3 минути и се чуваме как го ям. Паста. Аз. Много е топло, но аз съм много гладна. Така че нека пробваме. Буквално нормален томатен сос.
Но всъщност вътре има още 4 вида зеленчуци. Аз го виждам като абсолютно мен. Окей, трябва да си намеря критицизъм. Буквално не мога да кажа нищо лошо. Изварата не се усеща, защото нали, някои хора имат проблеми с извара, че сиренето е толкова по-добро, брат, изварата е толкова по-нискомасена, с повече протеини и буквално кашкавала, който сложих, го прави малко крими и е много добре. Месото си отива перфектно с соса. Аз съм много доволна. Биричка, пастичка, ево, много добър живот. Отивам да блъскам Destiny Rising. Чао!